би било и на хората от студиото. За късмет Олга ми даде тетрадката си с рецепти, където има много вкусни ястия, а и лесни за приготвяне. Днес искам да приготвя фунийки, сладоледени фунийки, идеална закуска за събирания с приятелки. Вие знаете ли, че закуската е най-важното ядене за деня? Да, защото ни позволява да продължим деня с достатъчно енергия и да можем да осъществим нашите задачи. Сещам се, че един ден Мило, моята племенница, се събра с приятелки, направиха пижамено парти и закусиха точно това. Не можете да си представите колко се радвам, че ви познавам. Хубаво е да се запознаваш с нови хора, но вие сте ми първите приятелки, моите най-добри приятелки. И не знаете колко е хубаво да се събуждаш сутрин толкова щастлива. Много ви обичам. Наистина, страхотно е. Толкова много ви обичам. Обичаме те. Добър ден, аз казвам Дагмар и ще ви покажа Виолета. По-точно рецепти на Анджи, както Сигурно страшно много са се забавлявали. И така, този блок няма да е готварски, ако не започна да готвя. Така че, според рецептата от тетрадката на Олга, за нашите фунийки ни трябват вафлени фунийки за сладолед, Бишкотен блат за торта. може да купите или да го направите. Фунийките са прибрани тук. Във фризера имам прясно приготвен мармалад, лимон и Яйце. всъщност на нас ни трябва. Само белтъка. Ето ги продуктите, пудра захар и малко перли за украса. Ще ги снимам. Супер! Добре. Така, за да приготвим нашите Фунийки ни трябва голяма купа. Ето тук. Ето тук. има една. И трябва да надробя В ръце бишкотения блат. Когато е вече добре надробен, трябва да прибавя мармалада. Имам ягодов. но ако не ви харесва ягодов мармалад, може да използвате друг. И сега разбърквам с ръце Всичко, въпреки че ми е малко неприятно. С места трябва да направя еднакви топки и след това това да ги сложа в фризера за 15 минути. И сега, докато се охлаждат, трябва да пристъпя към втората част. Която е да направя глазурата, смесвам белтъка с пудра. Пудра захар. О, срам е да ви кажа, но не знам как да разделя Белтъка от жълтъка. Винаги, когато трябва да го направя, стават големи бели. Ще видя дали Олга е на линия. Дано тя да има някакъв трик или да ми даде някакъв съвет. да видим. Олга! Извинявай, ако те стреснах. Не очаквах да те видя така. Как си? Добре съм, но не те виждам. Защо не те виждам? Защо? Смеячи, как да те видя? Не знам. Как ти съкровище? Днес е свободният ми ден и дойдох на спа, за да си направя маска за разкрасяване. Не ми е нужна, знам, но искам да съм ослепителна. Олги, извинявай, но какво е това на лицето ти? Две краставици за очите, за да махнат турбичките и маска с белтък по основата, която казаха, че прави чудеса. Ще видим. Не мога да повярвам. Аз също, но ми казаха, че след това ще съм ослепителна. Не мога да повярвам, защото аз тъкмо се опитвам да готвя у нас и приготвям торта и фунийки и не знам как да разделя белтъка от жълтъка. Тотално съвпадение. Има много забавен начин да разделиш белтък от жълтъка. Страшно лесно е. Ето ще ти обясня как. Да, Взимаш една дълбока купа, взимаш яйцето, да. чупиш яйцето и го оставяш в купата. Взимаш пластмасова бутилка, засмукваш жълтъка с нея и го оставяш в друга купа и готово. Белтъкът и жълтъкът са разделени. Не мога да повярвам. Не изглежда много лесно, но сигурно е много забавно. Също страшно е забавно, ама не
намирам краставиците. Краставиците! Къде са ето ги краставиците. Чао, скъпа целувки. Продължавам с разгазяването. Чао. Благодаря, Олга. Винаги може да ми даде някакъв съвет, както виждате. Добре, че Олга ми помогна. Ето купите, ето яйцето и сега Бутилката. Аз рециклирам пластмасата и някъде тук трябва да има пластмасова бутилка. Ето я. И така. чупя яйцето. Готово. Максимална концентрация, моля. Така, бутилката. Жълтъка. Влез. Влез. Да. Да. Беше трудно, но не и невъзможно. И така, жълтъкът е премахнат. Вече И имам белтък и започвам глазурата. добавям към белтъка пудра захар, горе-долу 150-200 грама, както пише тук. Добавям пудрата захар. Така, постепенно. Добре. И така. Вече всичко е Приготвено. Ще извадя от фризера нашите топки от бишкотения блат и мармалад и ще ги сложа ето тук. Намерих и това, което е като свещник, но на нас ще ни послужи, за да придържа фунийките. И фунийките поставям го тук. и фунийките. Ще сложа една тук, а другата тук. Така, щом всички са поставени, слагам топките, сладоледа, Така. слагам и глазурата отгоре. И сега прибавям. Малко украса. Супер! Оставям това тук. Ето. Сега снимка за вас. Хайде. Готово! Имам Една фраза, която гласи: за да запомним и да не забравим, нека повторим, за да упражним. Така че, ще ми помогнете ли да си припомня какво направих до тук? Натруших с ръце бишкотения блат и добавих пресен мармалад. Направих еднакви топки и ги сложих във фризера за 15 минути. Разделих жълтъка от бълтъка, както ми каза Олга, и приготвих глазура, смесвайки бълтъка с пудра захар. Сложих топките върху фунийките и покрих с глазура с лъжица. Накрая украса от перлички, докато фунийките още не са стегнали. На моменти имах затруднения в приготвянето им, но сега като ги виждам готови Си казвам, че си е заслужавало усилието. Така че на следващата специална закуска ще приготвя фунийки с бишкотени топки. Даже ще кажа на Вило, че когато се съберат, на пижамено парти с Камила и Франческа, пак да ги направи. И така, благодаря, че бяхте с мен. Пращам ви голяма целувка. И ако искате, можете да ми пишете как ви се е получила рецептата. И заедно с това вкусен портокалов фреш. Чао! записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков.